Здравейте, готини хора! С моята съпруга преди около 5 години взехме решението да инвестираме в тази система за пречистване на вода eSpring. И записвам това много кратко видео с две основни цели. Първо, да ви покажа колко бързо и лесно се сменя филтърната касета на нашата пречиствателна система за вода в домашни условия. И второто е да изчислим съвсем набързо каква е цената на водата в eSpring, чрез eSpring в нашия дом. Ще пусна дори таймер или така stopwatch да ви покажа за какво време се разглавя цялата система и се сменя филтъра и после набързо ще изчислим каква е сумата, която трябва да платим. Естествено, уреда първо трябва да се махне от контакта и да се махнат двете гумени тръби. Благодарение на този помощник, който между другото идва и с новата филтърна касета. Сега, оставяме настрани за момент. Ето е системата за вода. Колко лесно се разглабя. Махаме първо блока. Ето така, смарт контрола. След това има един пръстен. Забравих да пусна таймер. Ето от начало. Добре, почвам от начало. Пускаме таймер. Така, няма да бързам. Нормално. Така, трябва да го отвием. Има един уплътнителен ринг, който трябва да бъде отвит напълно. И след това има вакуум. По принцип трябва да дигнете нагоре този лост. Ако не става, пробвайте с повече усилия. Обичайно, в зависимост колко е вакуумирана системата, тя излиза, филтър излиза лесно. Просто дигаме нагоре. Ето, това е. Размързваме леко в двете посоки. И стария филтър излиза. Сега нормално е в него да има вода и да капе вода, затова съм си приготвил набързо една тавичка. Ето как изглежда стария филтър. Сега всичко, което трябва да направим е да го отвием. Той си е пълнен с вода, още има в него. Ето така се вижда. Ще го оставя в тавичката, оставям настрани и разбира се изсипвам и водата, която е от самата система вътре. Също е хубаво да я изплакнете или забършите, защото може да има някакви отлагания от мръсната вода. Аз използвам микрофибърна кърпа. Ей така. Изглежда супер. Оставяме настрани микрофибърната кърпа. И сега всичко, което се всъщност налага от нас да направим, е да вземем новия филтър, който пристига ето в тази кутия. Да, ето го и него, идва се с книжки, опътвания и така нататък. Да го разопаковаме. Разбира се, че обичам да правя сравнение между двата филтъра, нов и стар. Като стария филтър ни служи вярно година и 1 месец. Ето това е датата, в която съм сменил филтъра миналата година. Така. Ето. Показваме нов и стар филтър. Мисля, че разликата е очевидна колко ръжда и бокуци така механични са отсяти в стария филтър. И сега всичко, което се налага да направим, за да сменим филтъра, е просто да го завием плътно за пластмасовата основа, докато не се чуе едно. Да, ето така. Повече няма на къде да се завие. Сега единственото нещо, което правим, е да го поставим вътре. Гледаме да съвпаднат правилно дупките за водата. Ето така. Завиваме пръстена. Гледаме, разбира се, резбата да съвпадне правилно, защото в противен случай не може да го завием правилно. Така. Между другото няма как да объркате посоката, защото тук има две пластмасови неща, които ви насърчават докъде и колко да бъде завъртяно всичко. Така че просто слагаме нашия уплътнителен ринг и отново завъртаме, докато можем да въртим. Това е, повече не може. Слагаме безжичния модул
затваряме системата и поглеждаме. 3 минути и 41 секунди от стар към нов филтър. По-малко от 4 минути, за да сменим целия филтър. Сега искам да поговоря малко за цената. Най-важното нещо за всички. Цената на една филтърна касета, ето така, която ни пречиства и ни дава питейна прекрасна вода вкъщи цял цял година и един месец, е 478 лева и 55 стотинки. Делено на 13 месеца, в които ни служи този филтър, прави 36.8. 36.8 делено на 30 дена средно в един месец, за да е по-лесна сметката, прави 1 лев и 22 стотинки на ден. Цената да имаме прекрасна, пречистена, безопасна за нас вода, не само механично пречистена, но и с UV лампа, всички болестотворни бактерии, вируси и вредни тежки метали и химични съединения да бъдат пречистени, струва за цялото ни семейство по 1 лев и 22 стотинки на ден. И може да бъде сменен филтър за 3 минути и 40 секунди. Това и до ден днешен си остава най-добрата инвестиция, която сме правили за нашето семейство. И моят апел към всички е: не правете компромиси със своето здраве. Весели празници!